Родино мила, защо тъй жално? Тъй милно плачеш. Гарване и ти, птицо проклета, на чий гроб там тъй грозно крачеш. Ох, зная, ти плачеш, майко, за той, че ти си черна рабиня, за той, че твоя свещен глас, майко, е глас безпомощ, глас в пустиня. Очи там близо край град София, стърчи, аз видях едно черно бесило и един твой син Българио виси на него със страшна сила. Гарва над грачи, грозно, зловещо, псета и вълци вият в полята, старци се молят Богу горещо, жените плачат, пищят децата. Зимата пее своята зла песен, вихрове гонят тръни в полето, и студ, и мраз, и плач без надежда.